това са новините на Видинвест. Мен Калин Иванов. Здравейте! Тръгна делото за касирането на изборите в община Ново село. Съдебният процес е заради жалба на кандидатът за кмет на населеното място Борислав Крумов. Оспорването е заради изборни манипулации в деня на вота от страна на кмета инженер Георги Стоенелов. Припомняме, че вчера ви показахме как 15 човека от дома за хора с деменция са гласували само и единствено за сегашния кмет по безупречен начин на фона на близо 5000 невалидни бюлетини само в Видин. Съдебният състав категорично отказа повторно преброяване на бюлетините, но ще проверява къде точно живее кметът Стоенелов, тъй като в жалбата се съобщава, че живеел на фиктивен адрес. По въпроса с гласуването в секция в дома за хора с деменция, съдът ще провери единствено дали са подадени заявления за гласуване по настоящ адрес и категорично отказа експертизи на бюлетините и протоколите. Следващото заседание е на 18 ноември. Спецакция в Дреновец. Иззеха огромно количество антични ценности и археологически находки. В хода на проведена специализирана полицейска операция на територията на Дреновец били извършени 6 претърсвания на частни имоти и моторни превозни средства, съобщават от МВР в Видин. В резултат на претърсванията са открити и иззети 8 броя монети, пръстен с предмет с кръгла форма, носещи белезите на археологически обекти, 20 кубика дърва за огрев без документи за законен произход и 337 грама нарязан тютюн без изискуемия по закон бандерол. По случаите в областната дирекция на МВР Видин и Белоградчик са образувани 5 досъдебни производства и е взето административно отношение по закона за акцизите и данъчните складове. И тема, която продължаваме да следим. Висшия съдебен съвет преразглежда кандидатурата за главен прокурор на Иван Гешев на фона на протести под прозорците им. И тази сутрин заседанието започна с сигнал за бомба в сградата на ВСС, но съдиите не обърнаха внимание на това. Повторното разглеждане се налага заради указа на президента Румен Радев от миналата седмица. В началото на заседанието думата поиска председателят на Върховния касационен съд Озан Панов. Той заяви, че споделя критиките на Румен Радев за това, че номинацията е само една. И разбира защо президента е върнал избора на Иван Гешев. По думите му трябва да има истинско състезание, в което Иван Гешев пак може да се включи. Самия Гешев пък не присъства на днешното заседание. В залата се чу и друго мнение на стартирането на нова процедура за избор на главен прокурор. Атанаска Дишева също коментира, че не трябва да се пренебрегва ролята на държавния глава в правото му да наложи вето. Цветинка Пашкунова също заяви, че висшите магистрати дължат на обществото нова процедура по избор на главен прокурор. А заседанието, както стана ясно, не мина и без протести, като миналия път. Още в 7.30 часа тази сутрин беше спряно движението в района на сградата на ВСС. Десетки протестираха за и против кандидатурата на Гешев. Вижте. Моите мотиви днес са като всеки път, когато съм идвал по този повод. Това е причината, че са нарушени драстично правилата на закона и е направена номинация на човек, който е абсолютно негоден да бъде не просто главен прокурор, а дори прокурор. Този човек показа ясно чрез изявленията си, чрез поведението си месеци назад, че не разбира принципите на правото и на правовата държава. Заяви ясно, че ще ги нарушава, заяви пристрастия. Дори при изслушването му, впрочем, пред Висшия съдебен съвет видяхме арогантно поведение, отношение към членове на ВСС, което е абсолютно недопустимо. Този човек няма елементарно възпитание да бъде магистрат. Единствена номинация, единствена в държавата. Тоест, ние, Висшия съдебен съвет, тези, които го избраха минали път, приеха, че това е единствения годен в държавата човек да бъде главен прокурор. Това е абсолютно недопустимо. Проблемите обаче не са
само тези, които президента посочи като мотиви за указа си, а именно нарушена състезателност, липса на подкрепа от други институции. Мотивите са по същество, а именно липсата на качество на този човек да бъде главен прокурор. Докато в поста главен прокурор е съсредоточена такава огромна власт, която го прави едноличен господар, не просто на съдебната система, а на цялата на държава. Интересен зад колисието ще бъдат съсредоточени към него и ще имаме такива кандидатури. Нуждаем се от спокоен дебат, аргументиран, от състезание, от личности, които имат визия за управление и за реформиране на съдебната система. В рамките на тази конституция това няма да се случи, и в рамките на тази политическа система, която се доминира от партии на статуквото, излъчващи такива хора. Време е за политическа промяна. Време е да президента и всеки друг в тази държава да започне да говори за промяна в конституцията в частта за съдебната власт. Разбира се, има и какво много друго да се прави в държавата, но вижда се, че генезиса на задкулисието и на превръщането на държавата в институции бухалки е в тази сграда. С тези членове на ВСС нямайте надежда за нещо смислено. А от тук нататък, казваш, че той ще бъде преизбран? Моите предвиждания като юрист е, ако бъде гласувано днес отново кандидатурата на Гешев, с което аз нямам съмнения, президентът е длъжен да подпише указа. И ще имаме главен прокурор Иван Гешев. Завършваме обедната емисия със спорт. Наставникът на футболен клуб Монтана Владимир Иванов Фугата си тръгна от стадион Огоста. След загубата му с 0 на 2 от Септември София, в събота ръководството на монтанци е взело решение да се раздели с Фугата по взаимно съгласие. До дни ще стане ясен и новият старши треньор на Монтана. Отборът заема 6-то място във временното класиране, като се отдалечи с 13 точки от лидера на Септември и на 4 от третия Локомотив София. Да ви кажа, може би напрежението и така резултатите на отбора не отговарят на потенциала и на класирането, което е крайно неприятно. И така се стига до този момент, който наистина е неприятен и за двете страни. Още повече, че така Владо Иванов за мен лично усеща футбола, разбира футбола, разбира футболистите, но явно при него така се получиха тия резултати и мога да ви кажа, че ние до тук сме с 15 мача в 14 за първенство, един за купа, баланса доста така звучи неприемлив от с това, което разполагаме като капацитет на отбора. Още в следващите ни емисии и на сайта ни vidinvest.com. Сега следва прогнозата за времето. Останете с нас!